Добре дошли! Айде посрещнете ги с руйно винце! Добре сте ни дошли, много ви се радваме! Така, традицията се предава от поколение на поколение. Аплодирайте ги, защото са много красиви, полуголи, автентични. Да видим какво ще ни покажат туристски кукери. Люте приска на доброто и злато. На доброто е Боже, а повещава злато. Победих в злато и от тук да дам, има само добро.